Президентът на Китай тръгва на обиколка в Европа в не толкова благоприятен момент за отношенията между двете сили. Какви са стратегическите и економическите акценти на визитите на Си Цзинпин. След първа спирка във Франция, той ще пътува до Сърбия и Унгария, две страни смятани за близки до Москва и Пекин определят ги още като врата към новите пътища на Куприната на Китай. С тези две визити Си Цзинпин демонстрира, че работи активно за установяване на авторитарна ОС в международната политика. Друг ключов момент от обиколката на китайския лидер е войната в Украина. Френския президент Макрон ще опита да насърчи Китай да използва влиянието, което има върху Москва, за да допренесе за разрешаването на конфликта. Макрон иска да попречи на Пекин да доставя оръжия на Москва. Китайската република досега не е осъдила руската инвазия. А засиленият стокообмен между Русия и Китай през 2023 година смекчи ефекта на санкциите, наложени на Москва от Запада. Основното безпокойство е подкрепата, която може да бъде предоставена на Китай по отношение на технологиите с двойно предназначение, а това може да допринесе за обновяването на цялото военно оборудване на Русия. Очаква се интензивен дебат за търговската политика. Балансът между Европейския съюз и Китай достигна своя връх през 2022 година. Опасенията на Европа до голяма степен се концентрират върху дисбаланса в сектора на зелените технологии. Проблемът се състои в това, че сегашният свръхкапацитет на китайското производство на стоки и зелени технологии не се компенсира от потреблението и това излага европейската промишленост на много по-силна конкуренция по един по-агресивен начин. Европейската комисия е предприела разследване на китайските субсидии за електрически автомобили и соларни панели, подозирайки нарушаване на правилата на свободната конкуренция.